Здравейте! Тази плетка е един нов и усъвършенстван вариант на пчелна пита и далечен роднина на английски еластик. Основният елемент са свалените бримки и наметките. Схемата е от 2 бримки и 4 реда, които се повтарят разместено с една бримка. Започваме. Първият ред е от опаковата страна и тук плетем последния начин. Сваляме една с наметка, една изплитаме лицево. Една бримка с наметка сваляме, втората лицево. Свалена с наметка, лицево. Свалена с наметка, лицево. Плетем така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук плетем последния начин. Първата изплитаме лицево, втората с наметка изплитаме само бримката лицево, наметката сваляме. Лицево, лицево, свалена. Лицево, лицево, свалена. Плетем така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. Имаме бримка с наметка и бримка без. Върху бримката с наметка добавяме още една наметка и ги сваляме двете заедно. Стават една бримка с две наметки. Втората лицево. Сваляме две с наметка, лицево. Сваляме две с наметка, лицево. Плетем така до края на реда. Четвърти ред от лицевата страна. Първата е обикновена, изплитаме я лицево. Втората е бримка с две наметки, трите заедно лицево. Една лицева, три заедно. Една, три заедно. С този ред завършва първата серия от 4 реда. В петия ред разместваме с една бримка и плетем същото като в първи. В първия ред имахме бримка, свалена с наметка. Сега имаме изплетена бримка. Лицево, свалена с наметка. Лицева, свалена с наметка. Лицева, свалена с наметка. И така до края на реда. Шести ред от лицевата страна е като втория. С разместване една бримка. Тук имаме бримка с наметка. Изплитаме бримката. Лицево, наметката сваляме. Лицева, лицева, свалена. Лицева, лицева, свалена. Седми ред от опаковата страна. Имаме една бримка самостоятелна и една с наметка. Самостоятелната плетем лицево, върху наметката слагаме още една. Една лицева, наметка, сваляне на две. Лицева, сваляне с наметка. Лицева, на осми ред сме от лицевата страна и тук имаме бримка с две наметки, изплитаме ги трите заедно лицево, самостоятелна бримка, лицево. Три лицево, една. Три, една. В заключение за плетката
Има няколко правила, които ще ви улеснят. Първото е, че от двете страни се плетат само лицеви бримки, никога опакови. Второто е, че наметките, те са две, се правят само от опаковата страна. И третото е, че при започване на отместената поредица от 4 реда правим наметка върху бримката, на която долният ред е в един кат. Ето тук е в един кат, следващата е в 2. Наметката ще бъде на първата. Тук е в 1, тук е в 2. Тази интересна плетка е подходяща за летния сезон, заради интересната си текстура е идеална за жилетки, наметки, шалове и блузки и аз горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!